и търсим основанието да видим по какъв начин да може да донесе в нашия живот, за да съживеем и ние това възкресение пълноценно да бъде в нашия живот. Ето тази евангелска ситуация, която ни разказва за вярата, това е такъв начин, всеки един от нас има нужда от някакво доказателство, увереност по човешка. От една страна и от друга страна. За това, че силата на вярата е в това, което усещаме, без да му даваме по човешки обяснение, без да извеждаме доказателства. Това е усещането, към което се стремим, дай Боже. Това е разбирането, че от това, което се случва, ни води в уверието в как Христовото предопределение за нас и Христовото благодат, това, което ни съхранява като хора, е това да се доверим, да се доверим на вярата си. Ситуацията с Тома може да бъде разгледана и от две страни. От едната страна на това, че е допуснал да иска доказателство за своята вяра. И от друга страна за това, че всъщност по-добре да имаме увереност в това, което се е случило, отколкото да се предоверява места. Виждате Христос как идва при заключени врата и благославя учениците си. Тези заключени врата са сигурна в някаква степен на нашата ограниченост, на нашата заключване. На това дали виждаме Христовото възкресение, дали се съпочиняваме на Него, дали го обикваме в начина, по който ни е показано това. Но ето Тома, само с виждането на Христос, без да слага ръцете си, т.е. без да изпълнява показателствена част, опознава и усеща и разбира и възпитва Господа. Нека и ние да се доверяваме на Господ в дните си, в времето си, в което се молим и опитваме да живеем в вярата си. Нека да се доверяваме на Господ и да се стремим това, което ни показва, да възпитваме Господ и Бог, а не да търсим доказателство, по какъв начин ще дойде и да мътруваме по човешки. Какво е нужно и какво е доброто за нас. Освен това, Господът ще бъде с нас, когато и ние се доверяваме повече на Господа. Нека оставяме в сърцата си време и най-вече така място за тази част, която Бог ще ни придаде, а не която ние се стремим да вземем сами за себе си. Христос Воскресе!